Основан на истинска история. През 1951 британското разузнаване разкрива, че руснаците са проникнали в тяхната организация, но щетите се осъзнават след десетилетие. Шарън Стоун, Рупърт Еверет. Взад! Мирно! Наля! Во! Холум! Марш! Двоен агент. Има доказателства, че шпиони, над когото наричат агент Вергили, има съучастник. Изтеклите данни сочат, че е някой, който работи в Foreign Office в Лондон и кодовото му име в КГБ е Омир. Ми-6 преработи първоначалния списък с заподозрени и на първо място излезе Джордж Куенел. Ти какво мислиш? Мисля, че се прави. Участват още Джулиан Уодъм, Майкъл Кокрейн, Ан Ламптън, Джим Питок, Ричард Макмилан, Мими Кюзик, Емили Ван Камп и други. Според Станли моментът дойде. Ще те взема до вечера. Вергилий.